Айде! Свършихме работа! Имаме си нов мотор, ама още го нямаме. Ще видим как ще уредим транспорта. Капариране. Става наш, това е. Ще видите. Ще ви запознаваме друг път. Сега казваме чао на Мездра. Чао ли е, с Богом ли е, не знам дали ще се върнем някога. Дали ще ни доведе нещо тук. Но това ще е от нас. Сега едно дълго прибиране ни чака. Мисля на Костенец пак там. Не на Костенец, ами пак през Костенец да минем по магистралата, да не карам до Пловдив, ми от на Костенец там на това село Мирово ли беше да слезем пак от магистралата, че не е работа по тази магистрала, дразни ма. И така. Много съм доволен. Аз това си бях харесал най-много от всички. Той ми беше се, ама той е в най-добро състояние. Много е як. Много са кефа! Айде! А? Аз! Ще черпя определено, много съм доволен. 5 часа сега до 7:30, 8, ако се приберем, сме бомба. Много ме кефи. Само че много е вероятно да го пребоядисам. Ама много е вероятно и да не е сега. Ще видим. Да не мисля такива работи. Той да дойде да си го регистрирам. Определено е моят мотор. Мале, колко път начака сега. Колко? 230-40 км, колко да начака. Аре бе, Бук, какво направи бе? Мали, много се кефа. Нямам търпение. Чопър! Повече не! Те не познават парите. Тука 2,69. Да, нищо. О. Сега мога да пея. Имам повод. Много се кефа направо. Абе, седнах, това е моя мотор. Няма, и другия го карах одеве, вие видяхте. То се усеща.
Дали не трябваше да слеза от магистралата? Няма нищо. Може и да объркахме пътя, може и да не го объркахме. Да, то ще си каже. Да, объркали сме го. Определено. София. Къде сме минавали. Сега ще видим къде ще се напапаним. Перник. Къде се набих? Как може да няма една шибана табела за Пловдив, бе? Мамичката ви мръсна тъпа, да е. Нещо май се объркахме. Трябваше там за оно и... Ами, сигурно. Как може да няма една табела Пловдив, бе? Бах ти малумниците. Изнервих се. Пупната табела, привет! Си гледате работата. Да, върви се оправи. Не, няма табела, бе, човек. Няма никакви табели. На къде какво има? Декор. Ето, това е табела. Къде го съдъшихме, къде трябва сме, няма къде да обърнеш. Бахта в тъпта София, разбираш. Летище София. Трябваше за летището да фана поне. Сега ще обърнеш и им там си се качим къде трябва. Няма се набабаня в София. Не може да стръгнем до 9. Как може да няма една табела Бургас, Пловдив? А? Нищо нямаше. Бах ти! Я ще бъда така! Че какво си мислиш? Много се ядосах. Как може да няма една табела? Горни Бугров ли? Какво имаш там табела? Аз само едно яма сега. Ами то е там, май. Бах ти, малумници. Дано да не са ме снимали поне някъде часа, изнервих, карах по-бързо. Ако минем от тука, да им до летището, няма. Няма! Ще карам! Няма да обърна. Няма да обърна. Да. Ние къде дойдохме, ма? Ама аз ти казвам да обърнеш ти. Що? А къде да ти къде? Чакай, ма. Ми летището не, нали е насам?
Ще видиш, че от тук, ма. Виж колко коли минават. Е, там има лъскави сгради. Като идем до там, всичко е наред. Ай, ще ти са. Нищо. Сега на къде да ида? Направо ще ида. Ди, удри! Кабели, мабели, тук коста. Его летището, мая. Ние спасихме се. Какво бе? Ми какво брънкаш? Ми какво да направя? Това ще е самолета. Това е тъпа българска работа. Трябва да кара задължително с навигация, може би, защото на табели няма как да разчиташ. Аз табела Пловдив, Бургас, Варна, освен там по-нагоре, къде другите за Варна, не видях. Така че смятам, че справо се ядосвам. Не знам. Долни Бугров, Горни Бугров ми пиши около връсто за магистрала, автомагистралата е натам. Нещо, те да знам. А няма нужда, спокойно, всичко е наред. От тук сега. Терминал 1, терминал 2. А ние сме натам. Аз нарочно минах от тук, ама да те разхода из София. Да. Да не помислиш, че сме се изгубили. Може да видим някой колега, мотовлогър. Или пък не. О, ето един колега. Здрасти. Не знам дали се вижда на камерата, усетихте ли как се хлъзнахме и двамата на този, вижте, лъскав асфалт. Столичани в повече. Камерката за всеки момент ще има нужда от презареждане. Хора, каква са? Строят и писти! Не небостъргачи. Ето, табела Пловдив. Най-хубавото нещо в този град. Колко време изгубихме в обикаляне.
доста умря. Камерата де. Батерия, карти, марти, не знам. Тука има адското задръстване в тапа, някаква, на тъпата магистрала. И сега ще видим защо. Някакъв ремонт, като гледам. Виждам всякъде кара. Та-та-ра-та-ра. Изобщо не ме интересува. И... стой. Това за какво се случва, никой не знае. Сега ще видим, защото свършва тази лента и дали се не види. Сега си минаваме в другата лента и свърши ремонта. Да. Мисля да. Сега след малко ще слезнем от магистралата и ще минем пак по ония път през Костене. Накрая се махаме от тъпата магистрала. Тук бяха ония големите дупки. Тия дупки Тия дупки криват не джанта, ами направо ще отрежат коловете. Ужас. За какво? За какво? За какво? Там някъде ще спра. Кома? Ети диета днеска, цял ден не сме яли. Да. Ети диета. Едни 88 км ни останаха до вкъщи.
Много яко, времето с нас бе уникално. Много съм доволен. И сутринта хубава работа свършихме. Просто... Какво правиш, ма? За детенцето. Супер, супер, супер. Много съм доволен. Направо... дано всичко да е наред. Да не стане като токачето. Ще видим. Божа работа. Каквото такова. Да си поговорим малко за мотора. Какво ще кажете? Спрях се на Honda Shadow 1100. Защо? Не знам. Не ме питайте, така хареса ми просто. Исках такъв чопър, голям мотор. Много там гледах, четах какъв, какво, що. Какво да кажа? Този, който го карах, черния, той беше втория мотор, който гледах. Вчера гледах един. В Костенец това беше втория и третия се оказа моя обаче. Честно казано се уморих, не ми се говори. Не знам какво да кажа. Купих си още един мотор. Хонджо няма все пак да е само в гаража. Първият опит с Дукатито със сигурно се оказа неуспешен. Сега ще видим. Седем часа, голямо каране днеска, голямо разхождане. До тук сме на 406, 500 км ще станат. 400 и... не знам, и 80. Приятна разходка, много ми хареса. Дори и само разходката да беше. Пък това, че се спрях на мотор, има сделка и бе уникален ден. Днеска с пилето направо се изчепих на този ден. Дано да я харесало и на нея разходка. Каталяса, ама това е сладка болка. Сега се приберем. Да си отворя една биричка безалкохолна. Както може би знаете, аз не пия алкохол. Никакъв от известно време. Над 2 години вече. И много ми е яко. Сега така си отворя една биричка. Нямам търпение. Много е яко! Много се кефа! Айде, бе! Аре, кака! Не знам. Те по-скоро мои извънземния дойдат, колкото влак. Аре,
Моля, пускайте бариерите 15 минути по-рано. Браво! Ще ви еба майката загубена.